Поздравявам момчета за тази победа. Подходихме по малко по различен начин от друг път и видяхме какъв е резултат. Играхме много добър футбол, създавахме много ситуации за гол, вкарахме много хубави голове, отмениха и някои от тях. Имахме и други ситуации, които ако при по-различно решение на средата можеше да стигнем до още голове. Но това е нещо, което всички ние искаме. Да играем с настроение, да създаваме ситуации, да вкараме голове. Доста широко застъпена и коментирана темата за трудната пренастройка в досегашните двубои между Европа и българското първенство. Днес видяхте ли по-различното лице, такова каквото искахте след предишните двубои в българското първенство? Лека по лека започваме да се настрояме към цикъл от мачове, които имаме. Виждаме, че започваме да влизаме по-уверено в тях, играем по-добре, създаваме много на брой ситуации за гол, вкарваме доста голове. Това е нещо, което не се иска на всички нас да се получава. Трябва да бъдем обаче честни и правим и да кажем, че това няма да бъде всеки път, защото в крайна сметка ние сме хора и понякога къде силите няма да не стигнат, къде е късмета, къде е нещо различно. Радваме се, когато побеждаваме с чиста мрежа. Искаме да запазим доброто си настроение, за да може да продължаваме да вървим напред. В толкова сгъстен цикъл физическото състояние, менталната настройка, психическата устойчивост са много специфични за менажиране, управляване. Как се справяте до момента с тези неща? До момента целият отбор справяме добре. Получаваме подкрепата на целия клуб и това е много важно за нас. Виждаме днеска енергията на трибуните също беше много добра. Това ни дава допълнителен стимул. Надявам се да продължим по същия начин, да разберем всичко в нашите глави. Трябва да вярваме в себе си на база качествата, които имаме и да продължаваме да търсиме да играем добър футбол, защото разполагаме с качествен отбор. Българските евроучастници навлизат в период, в който могат евентуално да отложат мачове от първенството. Вие с вашия щаб коментирали сте тази тема и като цяло мнението ви за нуждата от отлагане на двубой? На този етап не стои този въпрос пред нас. Съобразяваме с програмата, която Футболния съюз не дава и гледаме във всеки мач да излезем и да бъдем добри. Може би ранния старт на шампионата ни позволи в първите матчи да бъдем толкова уверени, но лека по лека навлизаме в ритъм и се надявам за напред да продължаваме по този начин. И финално, господин Янев, контузия на Анжело Мартинов през първото по време. Имате ли представа доколко е сериозна тя и как би могла да промени плановете в следващите седмици? По-скоро превентивно го изварихме от терена, за да не се стигне до усложнения. Надявам се неговото състояние да бъде добро, както и на всички останали в съблекалните, за да може да ползвам абсолютно всички за важния мач, който предстои в четвъртък. Благодарност, че успех в Всичко четвъртък. добро на вас.